Уважаеми учители и ученици на Основно училище 20 април, преди всичко и най-напред искам от името на регионален клуб Традиция Панагюрище от свое собствено име да ви честитя този завиден юбилей, 45 години от основаването на училището и неговата плодотворна дейност. Мнозина от нас, както сподели тук и заместник кметът госпожа Матанова, също сме започнали първите си ученически дни в училище 20 април. Оттам е и изворът на патриотизма, който носим и до сега в сърцата си. Искам да ви пожелая в бъдещата ваша преподавателска и за учениците учебна дейност много успехи, за да се множи славата на училище 20 април, да се чува името на столицата на 4-ти революционен окръг Панагюрище, да пазите традициите и да обичате България.